Записва ли говор? Да бе, всичко записва. Ма нищо няма да натискам само, Държиш. Държа. Ако ще скрие картината. Няма да се скрие. Това е първото шофиране, първия път, когато съм се качила на Хино. Хино ме кара, Хино ме вози на 24 декември 2011. Часът е 12:46. 12:46. Какво да най-гад? Заспал в този магазин. Стоя го е там вънка. Съм ми взел точно такива би не искам. Дори сега се записах. Какво? Пристига инструктора, първия му инструктор, баща му, Кирил Хинодингов. Започваме. Това е първия му инструктор по шофиране, баща му. Тие са пияни. Що ми излизат от тук, не мога да се среща. Карахме втора, че е ужасно. Но минах малко по-вляво. Дай да мога да се мине преди колата да дойде. Така? Аз сега ще карах по-вляво. Нищо карах, няма и нищо. Тук вече караш на аварийни. Ема не ме издуши така. И тази газ. Четвърта няма смисъл. Ако искаш, можеш да отвориш прозорца, ако можеш, ако смееш да е. Я го остави да си кара в прозорца, нема да се смръзнеш. Тук беше дълбоко. Тук водата няма да пути. Ма не снега. Там и гач намали. Втора включи. Да ти спре пък. Тогава. Втора. Айде завием. Сега завиваме по улицата на Галиче, на къщата, внимай има дъвки. Тук на първо си. Карай се вече. Давай много газче. Там аз ще паркирам, ще да видим къде. Тя оставила место. Какво той ще паркира ли? Ще можеш и да така. Там няма. Мога да спра малко, ама няма да спира пак. Карай! Мога, бе. Може. И сега. Паркиране, извършихме го. Спре. Паркирахме. Остави, аз ще паркирам като ора. Успей да паркираме. Браво на Леля на дете. Казвам. Браво! Поздравления! Ке да го изключи това, бе? Какво не ти харесва с паркиране? Хино, на го изключи. Напротив, тя много му се радва. На го изключи вече.